е тук? Аз знам какво е. Самоувереност. Изчисления. Елегантност. Не, скорост. Това, което липсва, е работа в екип. Права си, Симка. Един за всички, всички за един. Ето какво ще направим. Дадено! Атакувай, защитавай, не губи контрол. С шайбата танцувай, докато вкараш гол. Напред и все напред. Търси пролука. Отборната игра гарантира с полука. Един за всички, всички за един. Винаги разчитай на отбора. Само заедно ще победим. Важи за фиксита и хора. Хокеят е нашата игра. Ура! Хокеят е нашата игра. Ура! Хокеят е нашата игра. Хокеят е нашата игра. Спечелихме там. Какво ще кажеш? Как загубих така? Защото си сам, а ние сме цял отбор. Ти виж! Филмът е обработен в Андарта студио. Преводач Антония Халачева. Тон режисьор Мартина Терезиева. Режисьор на дублажа Кирил Бояджиев. Ролите озвучиха актьорите Нина Костова, Вилма Карталска, Елена Гуздонова, Живко Джоранов, Константин Лунгов.